стил тук. Или ни направете някакво заверено от вас копие, че е оригинал. В закона не е предвидено да се дава заверени копия на документите, тъй като... Ама добре, те го искат в община Средец, моля ви. В община Средец го искат, но госпожата трябва да е предвидила и да има в себе си... Две копия. Заверени копия, преписи да е направила. Преписи имаме, но не са заверени. Те са заверени там, от Съпостил. Къде е там? В Канада. В Канада. Ми покажи на госпожата да видим дали те... Нямам отношение с община Средец, само казвам, че ако тя притежава такъв документ с заверка, нали, от Канада, може да отиде да си го преведе и да си го представи. Ма то е преведено, всичко е направено там. И при вас са представени оригиналите, а тя има само копия. Най-вероятно, щом не ви ги връщат, не са оригиналите. Оригинали са. Моля ви. Вие откъде помните и знаете? Защото аз лично ги подадох в консулството в Торонто. Ами, това е преценка на експерт, който е разгледал... Може ли да се А срещнем кой е с... този експерт? Колега, на който е насочена моята молба за работа и това, което ви е дал, е само... Може ли да се срещнем с него или има приемен час? Няма приемен час, нито приемен ден. Такива не са предвидени. Много ви моля. Добре, да ние не може да обявиме гражданство с лична карта. Какво правиме? Не мога да знам. Не може да знаете. Хубава работа. Ами да, вижте, всяка институция си има... Ама добре, тогава трябва да имате електронна връзка. Община, Министерство на правосъдието, а не да се вадят непрекъснато документи. Вие имате ли представа какви са цените там, за да се извадат тия документи? Имам представа... След като имате представа, нищо не ви пречи да дадете копия. Има наредба, има закон, когато кандидат... Ама те по закон ги искат, не ги искат така току-що. Когато кандидатствате за гражданство, тези документи са част от документацията, която сте подготвили и която остава със съхранение при нас. Добре, ама дайте някакво удоволение, че тези документи са реални. Няма как да ви дадем, защото вие искате просто да свършите вашата работа и не... Тя не може да си установи личната карта без тая документи. Това не е наш проблем. А на кого е проблем? На държавата. Не на държавите. Тя не може да извади лична карта. Вие чувате ли се какво говорите? Да, чувам се много добре. Добре, дайте да говорим с господина. И настоява тук всеки да време за брак и за развод. Защото се изискват, обяснете. Госпожо, Изискват се с оригинал. госпожо, това е изискване на друга институция. Когато госпожата е кандидатствала за българско гражданство, ние сме гледали какво е представила съгласно нашите изисквания. Добре. Ние не може да се съобразиме с всяка една институция. Ние Ама отговаряме за това, което Българска дирекция, Българско гражданство и Министерство на правосъдието... Покажи какво изискват.